Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая какви сте ми барнати, не мога позная. Ле, оле, маняци, чака ни живота. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Цяла София наслънчаха, дискотеките кво ги чака. Пак ще се размажем.